Здравейте, потребители на YouTube, сега ще ви покажа как да си направите мод на CS. Аз съм Торес, Фернандо Торес в YouTube, така се пиша. Влезете в CS Beginner. После влизате в Mod Builder и тук избирате си какъв да е мода. Аз избирам Knife, айде. И правите тия. Ако не сте с Windows, някаква програма, където е без игри, имам предвид да не се качват игри, цъкате тук и тук. То е нещо като Windows. И тук пишете годината, която създавате мода. Избирате си плагини, аз избирам всички напред. Тук карта си избирате. Ето, аз задължително слагам един, защото така е по-як. И така заглоби и изтегли. И изчаквате да ви зареди. И просто се вместите тук. Както искате, се добавяте плагини. Сега ще ви покажа и плагини как се добавят. Ето, ще добавим един плагин, примерно. Пишем едно Knife, Auto. Ще сложим някакъв друг плагин. Ето такъв, примерно. Hulk. Не. Така, не е тоя. Слагаме примерно тоя. Теглите го и чакате пак да ви зареди. Пак ще го таковате. Значи и това е. Ето, виждате тук. Modules. Ако в мода нямате папка Modules, си премествате тая. Ако имате, слагате, просто отваряте и слагате вътре това, което има. И сега това местите. Сега това гледайте сега. Камера AMH. Ако завършва на AMH, слагаме в Plugins. Ако завършва на SMA, го слагаме в Scripting. Нали, аз направих една грешка, сега ще оправя. Разхибирате го. Така, ето ви. Ето сега AMH Plugins, SMA Scripting. Сега камера, това го копирате и идвате Configs, Plugins, камера.mh и ето мода, това беше от мен. Повтарям, аз съм Фернандо Торес и чао!